Какво представляват блокерите на въглехидратите? Днес правим едно бързо видео за това. Въглехидратните блокери са добавки, които намаляват усвояването на сложните въглехидрати в червата. Например, от хляб, ориз, картофи, паста. Те инхибират ензима алфа-амилаза, който разгражда нишестето до захар. Основните карблокери на пазара са екстракт от бял боб, най-често използван като активен компонент в доста формули. И доста често се използва хромпикулинат, канела, берберин, алфа-липова киселина, които са за допълнителен ефект върху кръвната захар, както сме си говорили до сега. Как действат карблокерите? Първо, блокират разграждането на нишестетата. Така част от въглехидратите не се абсорбират. Намаляват калориите, които реално приемаш, и може да намалят пиковете на кръвната захар, на инсулина, което е изключително полезно. Какво сочат научните данни? Ефектът е умерен, блокират около 30 до 50% от въглехидратите при достатъчно висока доза. Работят само с сложни въглехидрати, не с прости като захар, мед, сладкиши. Това е много важно да го знаете. И най-добре се комбинират с здравословна диета и движение. Сега, хубавото е, че наистина подпомагат отслабването. Това е абсолютен факт. Особено ако имате много високо въглехидратно хранене. Подходящи са при инсулинова резистентност или преддиабетно състояние и намаляват глада за захар и въглехидрати. Сега, възможните странични ефекти са подуване, газова диария, защото въглехидратите просто остават неусвоени в червата, което е съвсем нормално. И пак казвам, не е ефективно, ако само ядете прости захари, със сигурност няма да ви помогнат. По принцип се приемат от 15 до 30 минути преди хранене, когато това хранене естествено съдържа въглехидрати. Така че, общо взето, въглехидратните блокери не правят чудеса, не са магически, да, помагат, но ако ги приемате само тях и се храните безобразно, резултат няма да има, гаранция ви дава.